няма да участваме в приемане на окончателното решение, защото за нас първо е неприемливо в такъв формат да се обсъжда състоянието на отбраната и въоръжените сили, без преди това ясно в парламента да са обсъдени всички параметри на ситуацията в момента. Второ, предвиденото постепенно увеличение на процента от брутния вътрешен продукт на страната не държи сметка за други сектори, които са изключително важни. Едно предварително залагане на консултативен съвет на увеличение като процент от брутния вътрешен продукт на разходите за отбрана не държи сметка за другите сектори, които също се нуждаят от сериозни средства. Такъв подход за нас е крайно неприемлив. Трябва да има много повече информация за обществото, за състоянието на отбраната, за ангажиментите, които поема България и за сигурността като комплекс от въпроси, включително демографския въпрос, икономическото развитие на страната. Всичко това са въпроси, които ни карат да не участваме в постигането. Внесения проект за решение е неприемлив за нас. Да, ще имаме такава позиция. Спокойно ще обсъдим и ще направим ясна, ще излезем с ясна позиция. Говорите ли за оставките? Не. Това не е място, където се обсъждат оставки. Това не са въпроси в управляващото мнозинство, да. И какво е вашето мнение за доклада, представено от министъра? Смятам, че малко пресилено се драматизира ситуацията, за да обоснове повишаване на разходите за отбрана. Благодаря ви. Моля. Решенията ще ви съобщат. После бяха коментирани и други детайли, но те не са важни. А обсъждаха ли се 2% брутен вътрешен? Да, точно за това казах, че за нас е неприемливо без яснота за развитието на икономиката, за развитието на страната, за развитието на демографската криза, за процесите в образование и здравеопазване, априори да се извежда един сектор напред и там да се предвижда повишение на разходите. А Борисът, какво каза по този въпрос? Няма да коментирам други участници в консултативния съвет. Нямам този навик. Благодаря ви. Нищо по-различно от президента. Сега направи изявление, върху което сме съгласили всичко. Добре, имаме ли финансова възможност в България да посрещне? За 2015 година нямаме и ясно и точно сме казали на всички партньори. Първо, пенсиите, инфраструктурата, образованието и за 2016-та с парите, които събираме НАП и митниците доста повече и въобще всички мерки, които сме взели в борбата с корупцията и контрабандата, ще осъществиме и тази реформа в армията. По този начин ние не сме виновни, че години наред са купувани фрегати без никакво въоръжение, след това са купували риболовни траулери или са купували въртолети, които нямат никакво въоръжение. И сега всичко да не се изсипе в най-голямата криза на нашата глава. Затова 2015-та нулева, от 2016-та нагоре до 2024-та ще влезем в рамките. Всички в НАТО знаят, никой не ги караше да събарят КТБ и да даваме 3 милиарда и половина сега. Така че тази година толкова, от до година имаме по-големи приоритети в момента. За изтребителите, господин Борисов... Изтребителите, когато имаме пари, тогава ще ги купим. Не нарушавате ли обещанието? След една, две, три години тогава. Не нарушавате ли обещанието на преднали в Уелс да стигнем до 2%? Не го нарушаваме. Защо? С кое нарушаваме обещанието? Той беше обещал по-кратък срок. Ами откъде да... Който обещал, трябва да ми каже. Земи от образование, земи от здравеопазване, земи от инфраструктура или откъде? Парите са общи на всички и всички го знаят и затова се обединихме върху тези 4 текста, които са ясни. Освен това Министерството на отбраната има толкова имоти с отпаднала необходимост да си ги проведе, да си направи търгове. Парите, които идват от тях, ще бъдат заделяни и за преоборудване на армията. Години наред са се купували безумни неща. Кугари, пантери, най-скъпите въртолети в света, без един пистолет вътре в тях да има. Видяхте, дори кугарите, които са за спасяване уж на хора, нямаха никакво оборудване. И сега, още от 2006 година, влаковете Сименс трябва да плата. Кое да плата? От 2006 година не се плаща. Така то не е да не искаме. Искаме.
От днешния съвет едно трябва да знаят българските военни и нашата армия, че държавата ще направи всичко необходимо те да имат достойни условия на труд. А на колегите в НАТО аз винаги съм им казвал следното. Най-важното за една държава, най-важното е когато даде живата си сила. България е дала в Афганистан и на мисите си нашите момчета, нашите синове, нашите приятели, нашите колеги, което е много повече от това да купиш самолет или фрегат или каквото и да било. Много велики сили изнесоха контингентите си от Афганистан. България остана там и показа, че е много по-лоялен член на НАТО. И това е важно и това трябва да носи гордост на България. Не само да ни говорят купи това, купи онова. Искам да ги купа, но сега няма пари. Ще дадем, когато икономиката, когато всичко обратно тръгне. Благодаря, лек ден! Скандали нямаше, имаше изключително конструктивен диалог. На момента твърд, но в един момент изострен, който доведе до едно балансирано и много, много разумно решение, основано изцяло на предложенията на министър Ненчев за стабилизиране на българските отбранителни способности, както незабавно, така и в един по-дълъг 10 годишен период. Бяха ли поети конкретни ангажименти по програмата за отбранителни способности, която и вие защитихте вчера в декларация? Конкретно ние не сме обсъждали програмата, а обсъждахме това, че е необходимо тя да влезе в Министерски съвет и в Народното събрание много спешно, за да бъде именно тя основа на увеличения бюджет за отбрана. Защото констатирахме всички, че през годините в България са изхарчени немалко пари с на практика нулев ефект и с ясни споделения от всички политически сили и съмнения, че голяма част от тези пари са били предмет на злоупотреба, харчени са за излишни неща. Затова България трябва да има първо една ясна програма за повишаване на отбранителната способност. На база на тази програма да се увеличат и бюджетите. И това е процес, който започва през тази година. Така че за мен това беше изключително успешно заседание. Да, получихме. Това е част от консултативния съвет. Не, разбира се, че не сме обсъждали. Тя трябва да мине през Министерски съвет. Да не забравяме, че има конституционни правомощия и на Министерски съвет, и на Народното събрание. Консултативният съвет търси политическо съгласие, а не взима политически решения. Това е важна разлика. Понеже министър се създаде впечатление, че тук има протест. Вашия министър днес беше скъсан, беше върнат. Много погрешно впечатление се е създало. Няма такава. Имаше ваши народни представители тук, имаше реплики долу в кабинета Борисов. Вижте, България е свободна държава. Всеки може да идва, всеки може да казва каквото иска. Откъде да знам. Това е организация основно на БЗНС, защита на политиката на министър Ненчев. Никакъв протест, защото никакво правителство. Моля се. Това, че програмата за развитие на въоръжените сили не е публично. Как да се коментира оставка? Що един министър, който може... Нищо такова не се е случило. На съвета, включително от този коалиционен партньор, министър... Не. Министър Ненчев получи много силна подкрепа и от държавния глава, и от главата на правителството, и от колегите, представители на парламентарни групи, така че точно обратното на негова оставка видях аз днес. Видях повишено ниво на доверие към политиката, която се удовлетворява. Нека да бъдем наясно, никой не е предлагал, никой не е обсъждал нещо, което трябва да мине първо през Министерски съвет. Това просто не се е случило. Президента изрази ли някаква позиция по това, че срока за това е да се увеличи Няма удължаване. Говорим за 10 години от 2014 година. Президента съгласен ли? Президента го предложи.